да обичате, да го цените, да разказвате за него и да му помагате, когато е нужно. Асеновград е там, където има дори само един асеновградчанин. Щастлив съм да честити едно вълнуващо училищно завършване. Тръгвай уверено, бори се смело за доброто и вдъхновено продължавай напред. С поздрав, доктор Емил Караеванов, кмет на община Асеновград. Нека да аплодираме абитуриентите на професионална гимназия по хранително-вкусови технологии Св. Димитрий Солунски.